Ето това кадрово момиченце се ражда в България на 17 декември 1987 година. Вижда се, че от малка се справя с животните по-добре, отколкото с хората. От малка иска да стане зоолог или котаракът в чизми. Плаши се от тъмното, толкова много, че като загаси лампата, тича да се завие през глава. Когато е студент първи курс в биологическия факултет, отива на презентация на свой колега. И там среща своята голяма, голяма любов. Тази любов бързо и помага да обикне тъмнината. Това наистина бях аз. Бръмбо, така ме наричаха по това време. Днес съм Антония Хубанчева, ръководител на Международната изследователска станция по биоакустика в университета Орхус, Дания. Завършвам дисертацията си в един от най-големите научни институти в света, Института по биологична интелигентност на Макс Планк. И се занимавам с прилепи някъде от към 15 години насам. И сега на мен ми се иска да споделя част от това, което съм научил. И може би да ви предам частичка от моя ентусиазъм. Това обаче няма да е една обикновена презентация, в която си седим и слушаме. Ние всички ще бъдем част от изследователски екип. Така че сега последвайте ме, за да видим какво ще открием. Сега се нареждаме тук и ще гледаме към ето този голям екран. На Земята има над 1400 вида прилепи, което прави една четвърт от всички бозайници. Можем спокойно да кажем, че само три четвърти от бозайниците не могат да летят и че ние, хората, сме едни от тях. Повечето хора, когато говорят за прилепи, говорят за прилепи. Общо взето прилепът. Елате насам сега да видим колко е прилепът и доколко си приличат различните видове прилепи. Сигурно сте чували за тия прилепи, дето ядат... Какво ядат прилепите? Едни от най-митичните създания на Земята, които будят страх, писъци, ужас, паника и са вдъхновители на хиляди истории. Това са прилепите. Ние ги виждаме някъде като сенки в тъмното, ако въобще ги виждаме. Най-често основно в филмите на ужасите, честно казано. И когато ние не познаваме нещо, съвсем естествено ние се страхуваме от него. Това е много, много естествен механизъм и да, предпазване от много неща. Наистина, когато не знаеш дали, ако си пъхнеш, дали е добра идея да си пъхнеш ръката в устата на крокодила, не си пъхаш ръката в устата на крокодила и всичко е наред. Обаче има един механизъм, който е още по-ефективен от страха. И това е познанието. Когато знаеш, че не е добра идея да си пъхаш ръката в устата на крокодил, не ти се налага да се страхуваш, просто виждаш крокодил и си казваш, я, няма да си пъхна ръката вътре. И това ви го казва човек, който е настъпвал крокодил. Добре де, обаче на мен много ми се иска да се докоснете до усещането на това да имаш прилеп в ръката си. И тъй като не можем да тормозим истинските прилепи, ето тук ако пробвате, а може да бръкнете вътре и да видите дали ще откриете. Засядане. Затворете очите си. Тъмно е. Представете си, че можете да летите. Размахвате криле. Крилете ви са меки и безшумни. Отделяте се от скалата. Във въздуха сте. Летите в галерията на пещера.
Усещате ли как тялото ви се загрява от движенията? Какво беше това, което прелетя? Сега ще опитаме и ние самите да хванем една плячка. И освен това ще видим после колко всъщност трябва да изяждаме на ден, за да имаме енергия да летим. Големия нощник тежи 30 грама. За една нощ той трябва да изяде 15 грама храна. Сега, какво би значило това за хората? Я да видим ти колко трябва да изядеш, за да имаш достатъчно енергия да летиш. Ти тежиш около 34 кила. За да можеш да летиш, към пицата трябва да прибавиш 28 пържоли, 4 джулана, 26 мафина, 18 порции пържени картофи и 4 кофички изпуканки. Сега идваме насам и се ориентираме към ето това мониторче. Ще разберем повече за науката, с която аз се занимавам и чрез която изследвам моите прилепи, моите скакалци и разбирам повече за тях. Това е науката, наречена сензорна екология. Сензорната екология изследва начина, по който животните възприемат средата около себе си. Животните, живеещи на едно и също място по едно и също време, обитават различни светове. Те живеят в различна сетивна среда, ограничена от свойствата на техните сетивни органи. Например, пчела, използваща цветно зрение, за да търси цветя, може да е точно до змия, която чака да открие инфрачервените сигнали на плячката си. Или пък до мравка, следваща химически феромонови пътеки към храната си. Светът за всички тях изглежда по коренно различен начин. И все пак, всички те са дълбоко свързани помежду си в сложна система от взаимоотношения. Сензорната екология е науката, която обединява различните вселени, в които живеят организмите, и изследва как техните толкова различни сетива определят мястото им в дивата природа. И за мен лично, една от причините, поради които аз искам и се занимавам с сензорна екология, е това, че тази наука ми припомня всеки един ден това, че това, което определя кои сме ние, не е начина, по който изглеждаме, а начина, по който възприемаме света. Има животни, които могат да изглеждат напълно по един и същи начин. Обаче, защото възприемат света по различен начин, те могат да живеят на едно и също място, без да имат конкуренция помежду си. Ние всъщност сме много ограничени от нашия собствен човешки поглед. Ние имаме тази склонност да си мислим, че сме най-невероятните на света и че всички възприемат света по начина, по който ние го възприемаме. А дори само чрез зрение може да видиш много различни неща. Сега ето тук може да видите, някой вижда ли нещо? Какво се случва? Има скорпион! Жив скорпион. А този жив скорпион? Жив. Той свети в тъмното. Защо скорпиона свети в тъмното? Защото има включена ултравиолетова светлина. Сега имаме невероятния шанс да видим музея по начин, по който най-вероятно няма да може да го видите скоро, освен ако някой ден не станете учени и не започнете да работите тук. Това е един носорог, който аз лично имам много-много близко, как да кажа, много топли чувства към него, тъй като през него е вълшебният ход на най-вълшебното място в моя живот. Ето тук сега имате редкия шанс да видите дупето на носорог и Националния природно-научен музей отвътре. Видеоклип, обиколил бързо целия свят, показва как китайка яде прилеп. Голяма част от хората вярват, че именно така е започнала пандемията. Всъщност се оказва, че на пазара в Ухан не е имало прилепи. И че най-вероятно вирусът е преминал през друг междинен вид приемник, някакво друго животно, преди да попадне от човек. Тоест, COVID-19 няма как да се е получил от ядене на прилепи. Оказва се, че и видеоклипчето с китайката е от 2016 година, не от 2019. Тя освен това май не е китайка, а тайландка. Освен това изследователите казват, че вирусът, намерен в прилепите, не е COVID-19, а друг вид. Но, уви,
Вече е късно. Прилепите са обявени за причинители на пандемията. Хората започват да се страхуват още повече от тях и да ги избиват. Я, дигнете ръка нагоре. Ето така. Сега свийте и хубаво изпънете ръка. Сега свийте всички пръсти, освен показалеца. Ето това е най-могъщото оръжие на света. Този пръст, който ще натисне бутона «Сподели». Това определя съдбата на света в днешно време. А този пръст, ако го проследим до къде е свързан, стигаме до тука. Ако прочетем нещо, ако видим нещо, което много ни така развълнува, особено ако ни смути или ни ядоса, вероятността да го разкажем на някой друг е много по-голяма. Или пък някъде в социалните мрежи да натиснем «Сподели», «Шер», «Лайк» и т.н. Да се възмутим. Възмущението е голяма работа. И хората започват да вярват в много странни работи и въобще става една много голяма какафония. Сега, какъв е начина да укротим малко това невероятно оръжие и да го използваме не за лоши работи, ами всъщност наистина да споделяме информация, защото на този свят има толкова много хубава информация, толкова много нови неща откриваме, които са истински и реални. Как обаче да се ориентираме кое е истинско и кое е реално? Сега ще се обърне към ето тези табла, за да си поговорим малко за това как да различим една истинска новина от една фалшива новина. Имате, сега е 2:53, имате 30 секунди да решите коя от тези новини е истинска. Имаме една истинска и две фалшиви новини. Хайде сега, 1, 2, 3. Две. Добре, тук имаме директно две. Да, ама е три. И сега обаче, да, три е напълно вярна от всякъде. Обаче, реално защо се подведохте по тази? Тоест тази ви е... И, абсолютно, има истинско изследване, наистина страхотно е. Обаче тук в случая журналистите не са си свършили добре работата. Това е в нова телевизия, национална телевизия. Да, трябва да сме внимателни общо взето. Винаги, ако нещо ни е важно, ако не е сега, нали, горе-долу гледаме да звучи така, да е от реномиран източник. Ако ни е важно, обаче само на източника не може да се доверим. Търсим научното изследване, това, което е написано в научната статия. Може, сега наистина звучи ви много, нали, как ще чета научни статии. Не е нужно да четете научната статия, ама да видите, че я има. Защото научните статии се публикуват много-много трудно. Продължаваме насам. Намираме се в депото за съхранение на колекциите от риби на Природонаучния музей. Сега може да наистина да влезе в самото туптящо сърце на един природонаучен музей. Насякъде по света изглеждат горе-долу по подобен начин. Наистина, всяко едно научно изследване стъпва на страшно много данни и това е една от причините, поради които ние може да му се доверим. Виждаме отново нашия прилеп. Той е от вида Миотис Миотис или голям нощник. Вече е излязъл от пещерата и се ослушва или ехолокира. Всъщност прилепите правят двете едновременно. Наблизо има плячка. Прилепът приближава, насочил се към пеперудата и да, невероятно, но факт, този път прилепът пропусна. Той не само не улови пеперудата, но и не се върна за скакалеца. А той обича скакалци. Защо? Моите скакалци създават около себе си звуков щит, като в Междузвездни войни, ама наистина. И на всичкото отгоре той не е един скакалец, който пее. Те са страшно много и се събират така на поляната, близо един до друг. Така че цялата поляна всъщност се покрива с един огромен звуков щит, който прилепите не могат да проникнат през него. Тяхта ехолокация не може да проникне. Така че те, ако влезнат в него, общо взето насляпо трябва да се ориентират. Ето тук, ако гледате насам, ще видите тези две снимки. И когато мърдате това, ще видите как, когато има звук, скакалеца изчезва. Сега продължаваме и
влизаме в един истински кабинет на един истински учен, демек в моя кабинет. Та, общо заето сега ще видим един мой колега, който ще ви разкаже повече за себе си и за различните изследвания, които правим. So, I'm Klaus, as you might have heard. I'm actually an electrical engineer. Somehow started to work with bats probably now 10 years ago. Yeah, how did I meet Tony? That's a good question. I met a common friend of Tony and mine, and he told me about Orlova Chuka, about this beautiful cave, and that there is a research station. And he had the idea of trying to map the cave to get a 3D model of the cave. So I took my gear and went to Tabachka. So, and this is where I met Tony then, kind of in the field. That's really important in research that you're just not all working alone by yourself, but you can like work together with people with different knowledge, with different interests, with different ideas. And when you combine that and the people work well together, I think this is the most beneficial research you can do. Сега какво е това тука? Това е детектор за прилепи. Само че тука нямаме детектори. Това е всъщност едно нещо, което ни показва ултразвука. Това визуализира звука. Едно от устройствата, които използваме с Клаус, за да правим нашите изследвания. Сега имам една задача от вас да издадете много висок звук. Искам да се опитате да издадете възможно най-високия звук. Айде да пробваме. Айде някой високочастотен звук. Когато прилепите са неактивни през деня, температурата им може да падне до температурата на околната среда, което ако е в пещера, значи 15 градуса. Когато същия този прилеп, в същия този ден се събуди и започне да лети, температурата му се дига до 40 градуса. Общо взето, 40 градуса на нас не ни се отразява добре, прилепите всяка нощ така. И сега, ако имате въпроси, много ще се радвам да, ако мога да отговоря на тях. Може и да не мога, най-хубавите въпроси са тези, които още нямаме отговор на тях. Това аз да мога да пренеса моето знание към вас е просто нещо, което ме прави щастлива. Непрекъснато гледайте кое ви прави щастливи. Колкото повече неща опитвате, толкова по-голяма вероятността да намерите вашето нещо. Ако излезете от тук и никога повече не се сетите за прилепи, това за мен е окей. Ако следващия път, като видите прилеп някъде, се усмихнете, това е чудесно, но в крайна сметка всеки сам намира любовта на живота си. Много ви благодаря!